Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате, днес играем Minecraft Build Battle. Днес успях да спечеля две игри на Build Battle от 4. Така че, ако сега не спечеля, просто ще се отчая от живота. Такс, Фаунтейн. Центаур, плиз, Центаур. Дайте Центаур отново. Не, Центаура ми спечели. Искам да ви го покажа. Не, Акс. Пак правя брадва, добре. Значи сега трябва да направим някаква брадва. Добре, значи ще направим брадва, която ще бъде забита в глава на човек. Maybe. Така, да видим сам. Това ще бъде мъртвото тяло. Момент. Ох, каква просия, нека това бъде главата. Нека това бъде главата. Някаква кафява глава. Не, шит. Добре, тръгнахме на лошо, защото не разбрах какво да правя. Ох, защо съм тук? Ох, много кофти почнахме. Добре, пичове, спокойно. Ще спечелим, предполагам. Аз ще кажа и да гласуват заради YouTube. Така, аз съм малко мазен и им казвам да гласуват за мен заради YouTube. Ама. Ох, това са много, ще ме забави. 4 минути ремейни, гледа, мале, вече са по-малко 4. Газ. Така. Време е да направим малките очички, които да бъдат, нека бъдат чернички. Така. Направим черничките очички. Ох, това пак изчезва тук. Така. Аз го обаче трябва малко да я разширим. Някаква много малка ми се вижда. 3 минути остават. Да се надявам, че ще успея да го направя. Трябва да покрия и с кръв. Само не знам защо ми връща. Това е много тъпо. Вижте, днес също ми връщаше. Маха ми по доста блокчета, не строя все пак толкова бързо. Не знам какво става. Така. Да добавим веждите. Бързо. Къде са? Така. Опа. Някакви яки веждички. След което да добавим някаква цветна уста. Така. И сега е време да направим брадвата. Която ще бъде диамантена брадва. Диамантена брадва как изглежда? Акс. Значи, това хвърлия, бе. Хвърлия, не мога да я хвърля. Шит. Твърде ниско е. Така. Това никак не прилича на братва. Фак, пичове, не знам как се прави братва. Добре да е това. Трябва да е ръмбесто. Знаете ли какво? Просто чук направим ето така. Ще го направим просто така. Тъй. Сега ще извадим назад. Едно такова дърво. Ето не стана добре. Това няма да стане добре. Абе, ей така е добре. Редстоун за кръв. Къде има редстоун? Трябва обаче да взема и червена вълна. Ред. Значи, мисля, че това ще стане мега яко. Така, ох, жалко, че там не мога да сложа. Така. Разцепена глава. Опа, 30 секунди. 30 секунди.
Опа. 30 секунди за разбитата глава. Малко по-дълга. Добре, пичове, не направихме това, което искахме, но горе-долу мисля, че се получи. Така. Обаче трябва го... Опа, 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 е така. Ето така. Не знам. Стана доста странно, но... Добре. Това... Не знам, това не прича на брадва. Това е Суити. Но ако беше брадата в ръката му, ще е още по-яко. Тук сега най-много да гласуват заради човечето му, защото човечето му е яко. Това се... Тотален опит за прекопиране на брадата и няма изобщо да таком. Аз искам да напиша волт в YouTube, за да може да волтнат за мен. Ей, това не е много яко. Еме, ще ли моето? Не, няма да е моето. Това не е брадва. Пак. Айде дайте моето, моето, моето. Ах, за малко! Щях да го напиша, това не е моето. Айде! Малко измама. Пак не е моето. Но това не ми харесва. Има и нещо... Такова гадно отстрани. И... Не! Аз си мисля, че аз съм направил най-грозното нещо. Моето заслужава да спечели. Моето красота. Сравнение с това. Не. Няма какво да го гледам. Просто погледнете. Това не е брадва. Тук отново няма брадва. Минаха 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 човека. Трябва да е мой ред вече. Трябва да е мой ред вече. Отново не и отново няма брадва. Торе пичове! Аз толкова се притесних. Ще направя нещо много кофти, но мисля, че моето трябва да спечели. Отново. Няма нищо интересно. Плиз, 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 плиз. Аксто е играл Дота. Прекопирано. Само като видях как си го е сложил в айтем фрейма и направо ми стана ясно какво е направил пича. Така. Сега. Vote for YouTube. Vote for YouTube. Vote for YouTube. Плиз, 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 плиз. Шарап. Пак ю. Фу! Това спечели! Пичо, вие ебавате ли се? Онова там нещо спечели. Значи, днес спечелих 3 билд батъла от 4 игри. Направих такива красоти. И сега това нещо, дето изглеждаше толкова яко и не ми спечели. Вау! Добре, значи за пореден път хората доказват, че нещо грозно може да спечели. Просто те си гласуват както си искат и аз не мога да направя нищо по въпроса. Пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си на следващото видео. Бай-бай!